Пенсионерът Трънчо Трънчев отишъл да си изтегли втората част от пенсията от кварталния банкомат и да си плати тока. Първо проверил каква е наличността и с изненада установил, че има по сметка точно 1 милион долара. Веднага сигнализирал в банката. Оттам му казали, че преводът е от някаква венецуелска компания и е съвсем редовен. Тоест, може да си тегли спокойно. Съвестният гражданин обаче решил да не си плаща за сега тока и веднага сигнализирал Данс, БНБ, банков надзор и лично американския посланник.